Онлайн запознанствата като Tinder, Instagram срещу запознанствата в реалния живот на живо. Казвам ти, просто разлика в това няма. В реалния живот е 1 милион пъти по-добре и по-полезно за теб. И сега ще ти обясня всичко как, защо и всичко това, което ти го казвам от личен опит. И ти казвам защо и мразя жестоко Tinder и онлайн запознанствата като цяло, особено Tinder. Ако ти си мъж, който държи на личностно развитие, за който е важно да постигне нещо велико в този живот, който си гони собствената цел и смисъл на живота си, искаш да си по-добрата версия на себе си, казвам ти, никога не използвай Tinder. Просто не дей. Така, сега нека да започнем като ти разкажа моята лична история и какво аз научих от това и защо моето мнение е следното. Преди години аз така си помислих, що да не пробвам Tinder. Така, направих си акаунта, сложих някакви снимки, обаче нищо не става. Дори сложих такива снимки, които съм без тениска, защото аз хода на фитнес, здрав съм, така, викам си, това ще ми помогне, сега ще имам много мачове, дъра, обаче не става. И след сума ти ресърч, сума ти четене, гледане, как максимално да използвам в своя полза Tinder, то разбрах колко ужасно е това. Първият проблем е, че ти започваш да се пристрастяваш, започваш всеки ден слайпваш. Леле, дано да има матч. И почваш цак. Това ти е в главата. Това нещо ти стои в главата, това ти губи от времето и фокуса. А особено когато си някой, който държи на живота си, който иска да изгради нещо, който си на твоя self-improvement път, то това те спира много. Така, другото което е, това много ти смъква самочувствието, защото си викаш, то няма никакви мачове, аз толкова ли съм зле. Не, просто Tinder е rigged. В смисъл, Tinder е пълен скам. Там реално, не знам, нещо от сорта на 5% от мъжете получават 90% от мачовете на жените. Ти разбираш, аз пробвах да си направя женски профил в Tinder, просто ми беше интересно. Взех някаква жена, някакъв модел, сложих си. Казвам ти, след 20-30 минути сигурно от създаването на профил имах 99 плюс лайка вече. Така че смятай, жената, през колко профили на мъже минава, какъв избор има и защо да избере тебе. В смисъл, тя много ясно ще избере там най-готиния, най-богатия, най-високия, красивия и така нататък. Замисли се. Ти представи си да си в нейните обувки, ти да си жена. Така всеки ден сума ти лайкове, поредния. И ти се чувстваш все едно си, не знам, някаква царица. Все едно си мис Вселена, разбираш ли? И ти избираш и ти си подбираш който си поискаш и гледаш най-малкият детайл. Ма той се усмихнал така, малко крипи се усмихнал. То зъб единия му е крив, ама той е с 1 сантиметър по-нисък, отколкото сантиметър аз искам той да е. Разбираш, много е токсично там. Просто е страшно токсично. И аз, това, което започнах да правя, започнах много да чета, да гледам, как да си оптимизирам максимално Tinder, за да получавам някакви лайкове и съответно мачове. И започвам аз да си правя някакви фотосесии, защото той има определени там правила, че примерно не си при селфита, трябва по какъв си начин да изглеждаш, трябва да имаш един тип каква снимка, какъв си тип друг снимка. И това, което ме накара да се чувствам една дълбока празнота. В смисъл, аз усетих, казвам ти, колко е фалшиво това. Това е толкова фалшиво, че нямам думи. Много е гадно, много токсично, затова не го препоръчвам на никого. Въобще не ми харесва. Другото, което е, да не говорим това колко време ти минава там, колко време ти прахосва, след да слагаш някакви снимки, да пробваш, да тестваш, пълна загуба на време. Другото, да не ти говоря с колко момичета като мачнеш,
те просто ти губят времето, просто е така са дошли там да си чатат и просто е ужасно. Другия голям проблем, особено за някой, който е на своя self-improvement journey, пътя, който не искаш да подобриш себе си, предполагам и ти си на този път, защото му гледаш това видео, то осъзнаваш наистина колко е загуба на време Tinder, защото ти нищо полезно не извличаш оттам, абсолютно никакви полезни скилове, не подобряваш себе си като човек по абсолютно никакъв начин и след малко ще ти обясна защо всъщност като заговаряш момичета на живо, всъщност това и помага дори за бизнеса, за твоето самочувствие и така нататък, и така нататък. Има много плюсове в това. Другия голям минус е, че губи много време. Защо? Защото ти почваш там да си пишеш с някакви непознати и реално ти имаш представа за това момиче само от някаква снимка и от примерно 5-10 реплики, които сте си разменили. Когато си на живо, можеш за 5-10 минути, като я видиш, веднага да разбереш дали бихте си вайбнали или кликнали, не знам как да го нарека, дали би я усетил добре като човек, защото на мен ми се случва така, примерно да видя някой момиче в дистанцията, нали, добре изглежда, обаче в момента, в който я заговоря, да ми става ясно какъв човек и си викам, вече хич не ми харесва. И т.е. ти си спестяваш това време, защото представи си, нали, ако си мачнал с някой в Tinder, писал си с него, после си оговорил среща, отишъл си на тази среща, прекарал си това време с този човек и сума ти време е минало и също и тук менталната ти енергия е била отнета. Докато като отидеш на живо, си спестяваш много време, защото за 5-10 минути си я видял и си я усетил, нали, като човек. Поне първоначално, нали, първи впечатления. И повярвай ми, другото, което е, Tinder е много по-конфузно, много по-притесняващо. Защо? Защото ти си виждал някакъв човек само на снимки и сега ще отидеш за първи път да го видиш на живо да си кажете нещо. Докато тук ти си видял първия път човека на живо и т.е. вече не е толкова странно. Разбираш ли? Защото ти вече си го виждал този човек на живо, вече сте си говорили и да излезеш с него на среща вече е много по-лесно. Така, но сега пък много други от вас биха казали, какво пък за Instagram? Instagram според мен също не става, също е много токсично, също е много зле. Защо? Защото, пак, в Instagram на момичетата самочувствието им е до небето, защото всеки им пишат, леле колко си красива, леле колко си готина, всеки втори, леле много си красива, дай да излезем да се запознаем, всеки втори им пише това, те се мислят за богини. Другото, което е, реално за да ти обърне момичето внимание, трябва да си направиш страшно брутален Instagram профил, което трябва и този профил трябва да е абсолютно фалшив. И какво имам предвид под това? Трябва да представиш този фалшивия лайфстайл, че едва ли не си някаква филмова звезда, че си рокстар звезда, разбираш просто, че живееш този уникален лайфстайл, нали? Че си ходил там, правил си това, правил си онова, разбираш, защото те така оперират жените с емоции, те искат точно, си те представят колко си готин и колко ти е уникален живота, а реално, нали, на повечето хора живота ни е нормален, нали. Но за да изпъкнеш там, трябва, нали, така да си представиш профила, което аз не обичам, защото е много фалшиво. Другото, което е, че на тях сигурно им пишат някакви с умати последователи или някакви спортисти и така нататък. И ти като цяло как мога да се мериш с тях? Някакви, примерно, милионери или някакви спортисти. То става утре нечестно, разбираш ли? А точно когато я видиш на живо и я заговориш, ти вече още от самото начало имаш плюс много точки от всички други симполове, които й пишат в Инстаграм, колко си готина, колко си красива. Защото ти вече имаш с нея близката наживо комуникация, контакт, където тя също е усетила твоята енергия, където тя, ако стига да си направил готин дълъг, нали, разговор, да си я опознава,
то тя вече има някаква представа за тебе в главата си, има някакви емоции, които свързва с тебе. За жените емоциите са много важни и затова ти вече си доста по-квалифициран, ако искаш го наречи, тя да ти обърне внимание, защото реално ти като си поредния там, дето в Инстаграм пише то какво те отличава от другите. Единството, което би те отличил, да имаш някакъв уникален профил. И сега да ти кажа и останалите други причини, защо задължително да заговаряш жени на живо. Първото нещо е, че е много по-сложно. И сега сигурно си викаш, ма как така, това ще е плюс, като е по-сложно. Точно това е плюса, защото точно там всичките мързеливци са в Инстаграм, в Тиндър, защото е много лесно да стоиш зад един екран и да си сложил някакви снимки и да чатиш. Много е лесно. Това всеки го може, повярвай ми, всеки го може. Не е много трудно. Обаче съвсем друго, когато си очи пред очи с другия човек и си говорите. Това те учи на толкова много неща. Учите на комуникация с хора. Учите на сейлс, честно казвам, на продажби. И ако си добър в продажби, си добър и в това. Как така? Защото реално, нали, все продаваш себе си, нали, като говориш с човека. Както и това е доста дълга тема за друг път, но истината е, че наистина, когато заговаряш жени на живо, има реално полза от цялото това нещо. Не е просто така за фъна, а реално има полза от това нещо. И точно аз говоря за точно този high value man, нали, за този тип мъже, за които ти не гониш жените по цял ден, не ти е цял ден това на главата, просто това, което искаш е да имаш тази увереност и умения да можеш, когато си в твоя свят и си вършиш твоите си задачки, защото си high value, и случайно видиш, нали, момиче, което ти грабне окото и си викаш, леле, тя е много красива, искам да се запозная с нея, и отиваш и го правиш това. Не че излизаш с тази цел да го правиш това, ами просто докато си вършиш твоите неща и скача такава възможност, и ти, когато имаш вече тази увереност и умения, защо пък да не се възползваш от тази възможност, да си open-minded и да видиш просто този разговор докъде ще доводи, а не си, нали, жаден, гладен, нали, и да чакаш и само това да ти е, нали, на главата. Разбираш? И това много, наживо е много по-полезно и много ще си по-напред от всички останали. Така че това наистина е много готино и според мен напълно може да промени живота ти. И ако точно ти самия си такъв, който нямаш все още тази увереност или те е страх да заговаряш момичета и не знаеш как да го направиш, не знаеш какво да кажеш или искаш да забързаш целият процес, да избегнеш грешките и да имаш някой до тебе ментор, който е минал през това цялото нещо, да те държи за ръка, да те държи accountable, нали, както се казва, да те държи отговорен, то кандидатствай за проект as2.0, линк в описанието под това видео, или влез на projektas.com с K, с K се пише проект. Виж сайта, разгледай, кандидатствай и то аз лично ще ти помогна напълно да трансформирам живота ти за само 30 дни. Това е за това видео. Ако имаш някакви въпроси, напиши в коментарите. И ако имаш някакви нови идеи за следващи теми, за видеа, пак напиши в коментарите. И това е от мен. Ще се видим в следващото видео. Обичам те, продължай напред, ти можеш, давай!